Шейн Долсън е вулгарен, ексцентричен и уверен младеж, когато нищо не може да трогне и целият свят е в краката му. Но това е така само в мрежата. Книгата «Мразя селфито си» обяснява защо Шейн не харесва образа си там и разкрива реалния живот на срамежливо, тихо и скромно момче, което би предпочело да прекарва нощите си, гледайки Netflix, отколкото да бъде пълноценен член на обществото. Тук са публикувани 18 различни есета, в които той със самоирония разказва за трудните, неудобни и комични ситуации, в които попада. И въпреки, че Шейн мрази селфито си, феновете му по целия свят продължават да се множат и да му се радват. Мрази селфито си е бестселър на Нью Йорк Times, Publishers Weekly, Лос Angeles Таймс и Wall Street Journal и книга, която ще ви покаже истинското лице на един от най-известните американски ютубъри – Шейн Доусън.